Здравейте! Ще ви запозная накратко с секциите в сбут норми и практика и как те могат да ви помогнат. Секциите в сбут норми и практика може да видите вляво от менюто. Нека да започнем една по една. В секцията книги ще намерите различни книги на български език, както и на английски език, свързани с здраве и безопасност. Тук ще насоча вниманието ви и към нашия наръчник основи на здравословни и безопасни условия на труд, който ние поддържаме постоянно актуален. Този наръчник може да използвате да се запознаете с основите на здраве и безопасност. Той е разработен по 10-те задължителни теми за първоначално обучение на комитетите и групите по условия на труд. Например, ето тема 4А. Вредни фактори, ако кликнете, виждате цялата информация, която е свързана с тази тема и което може да бъде вашата основа за по-нататъчно проучване на темата. Втората ни секция е видеотеката. В видеобиблиотеката ще намерите записи от наше обучение по здраве и безопасност или пък специални видеа, които сме направили, за да подпомогнем абонатите на Сбут Норми Практика. Може би най-често използваната секция в Сбут Норми Практика е тази с процедурите и примерните документи. Имаме подготвени над 100 примерни образци на документи, фирмени документи, свързани с прилагане на изискванията по здраве и безопасност, както и множество процедури. Списък по теми може да видите в началото, след като прегледате списъка и прецените какво ви е необходимо. Например, ако изберем електрокари и мотокари, виждаме, че имаме подготвена процедура за организация на безопасната експлоатация на електрокари и мотокари, съответно да се влезем в процедурата и стъпка по стъпка да видим какво сме направили или какво е необходимо да направим, за да организираме безопасната работа с електрокари и мотокари. Съответно, може да видите и какви образци на фирмени документи ние сме подготвили, които да подпомогнат тази организация и контрол на безопасната работа. Следващата секция, която също доста е често използвана от нашите абонати, това е секцията с инструкции за безопасна работа. Имаме над 500 инструкции за безопасна работа, като част от тях са с свободен достъп, те са обозначени с звездичка, но тези, които са обозначени с буквичката К, са инструкции, подготвени в съответствие с нормативните изисквания, за които ние сме се погрижили да бъдат направени така, че да отговарят на всички изисквания за съдържание на нормативните актове. В самите инструкции може да търсите по азбучен ред, като някои от тях са подредени и по дейност. Например, ето виждате, инструкциите, които са свързани с дървообработване, са събрани на едно място. Имаме инструкции, които са свързани с съоръжения с повишена опасност, както и множество инструкции, свързани с строителството. В този списък може да търсите и като използвате търсачката на браузера, която обикновено се активира с Ctrl и F. И ако напишете, например, това, което ви трябва, веднага ще видите, че в този случай имаме 7 документа, инструкции, които са свързани с бормашина, съответно може да си ги намерите акумулаторна бормашина, ударна бормашина, инструкция за бормашина, която е обща, но тя е типова и за която не бих ви препоръчала да използвате. Тези, които са с безплатен достъп, имат изричното предупреждение, че тази инструкция, за тази инструкция ние не можем да ви гарантираме, че тя е направена качествено. Ако проверим тази инструкция, която ние сме отбелязали с К като качество, то ще видим, че тя е изготвена в съответствие с изискванията на наредба 7, съдържа 4-те основни съставки, които изисква наредбата. Условия за използване на работното оборудване, предвидими ненормални ситуации, изисквания за безопасност и здраве при работа и извлечени от опит заключения при използване на работното оборудване. Следващата секция, която може да ви бъде от помощ, когато провеждате вътрешнофирмени обучения или инструктажи, това е нашата секция с презентации. Имаме доста презентации, които са на различни теми. Някои са презентации, които ние сме използвали в наше обучение или пък също ще намерите и презентациите от безплатните ни обучения за абонати, които провеждаме всяка година. Може да се изберете съответната инструкция. Няма никакъв проблем да се изтеглите като PowerPoint презентация. Първо да може да направите бърз преглед, дали ви харесва тази инструкция, съответно след това
да я изтеглите и да я редактирате, да я направите така, както вие смятате за удачно и да използвате за вашите обучения или инструктаж. Следващата секция, която може да ви бъде в помощ, когато извършвате контрол по здраве и безопасност или която искате да извършвате оценка на съответствието с нормативни изисквания по здраве и безопасност, това е секцията с чек-листове. В тази секция сме добавили и голяма част от въпросниците на инспекция по труда, които са доста добре направени и може да ги използвате за контрол по отношение на това дали сте направили правилната организация под съответната тема. Освен тези въпросници, ще намерите и такива, които са подготвени от нас. Например, ето, чек-лист за документация по сбут на строителен обект. Вие може да минете и да видите всичките 30-40 документа, които се изисква да има за един строителен обект. Чек-листове за работа на открито, други чек-листове за инспекции по работни места, подготвени от нас, както и други въпросници, подготвени от Инспекция по труда за проверки по работни места. В секцията Ръководства и добри практики ще намерите както ръководства на Европейския съюз, на Инспекция по труда или от други организации, така и ръководства подготвени от нас. Например, свързани с описание на изисквания на стандарти, много ценно ръководство, което подготвихме нормативните изисквания за съдържание на различни видове инструкции за безопасна работа, задължения за санитарно-битово обслужване, ръководството за правилно документиране на инструктажи с над 30 правила, които ние сме обобщили, събрали от нашия опит, нашата практика и други ръководства, които могат да бъдат в ваша помощ при организация и изпълнение на дейностите по здраве и безопасност. В секцията Постери и брошури ще намерите постери и брошури, които са подготвени от нас или от различни организации. Специално внимание искам да обърна на нашия раздел за опасни вещества, в който ние сме систематизирали информацията за опасни вещества, така че да може да работите с нея последователно и да имате на едно място всичко, което ви е необходимо за свързано с организация на безопасната работа и безопасното съхранение на опасни вещества. На първо място сме систематизирали приложимата европейска и национална нормативна база, за да може да направите бърза справка по отношение на нормативните документи, както и важна информация за информационния лист за безопасност, предоставяне, съдържание, актуални промени в съдържанието на информационния лист за безопасност. Нека да обърна внимание, че от 1 януари 2023 година имаме нови изисквания за съдържание на информационния лист, с които може да се запознаете тук в тази секция. Следващият раздел в тази секция е класификацията на опасните вещества и смеси. Може да видите физичните опасности, опасностите за здравето и околната среда, както и актуалните предупреждения за опасност и препоръки за безопасност. Продължаваме с безопасната работа с опасни вещества, като документите, които имате налични в сбут норми и практика, са разделени в няколко раздела – ръководства, някои от тях подготвени от нас, някои са от европейски или национални институции, подготвени от нас образци на фирмени документи, с които да изпълните на дадени нормативни изисквания, подготвена от нас информация за личните предпазни средства, свързани с защита от опасни вещества, чек-листове за проверка, презентации, които може да използвате за фирмени обучения или инструктажи, както и налични инструкции за безопасна работа, свързани с опасни вещества. В секцията за безопасно съхранение на опасни вещества ще намерите всичко, което ви трябва, за да направите една оценка на безопасността на съхранението, нашето ръководство, което стъпка по стъпка ви показваме как да направите нещата, както и процедура за прилагане на наредбата. Тук са също и образците на документи, с които вие да изпълните изискванията за организация на безопасното съхранение на опасни химични вещества и смеси.